Какви аргументи да подберем и как да ги представим, за да защитим или оборим определена теза? 11-те отбора участници в първите младежки дебати в Пловдив показаха завидно майсторство в публичните речи. Темите в 6-те кръга на дебатите бяха обединени от мотото «Живот без дрога». Кой отбор стана победител и кой грабна приза за най-добър оратор? Вижте в следващия репортаж. За вредата от ползването на анаболи при спортуване, за предложението за легализиране на марихуаната, за извънкласните занимания като алтернатива на употребата на дрога. По тези теми дебатиращите трябваше да приемат или отхвърлят изложените аргументи. Финалистите в двудневната надпревара показаха невероятни качества на оратори. Не само те, но и всички участници се обединиха около тезата, че подобен дебат е много полезен за младото поколение. Дебатът беше много продуктивен. Дойдохме тук ентусиазирани, готови за работа. Научихме много както за самите себе си, така и за нашите съотборници и се надяваме, че до година ще може да постигнем по-голям успех. Събития, свързани с дрогата и с предотвратяването на нейното използване, за мен е много полезно за младите, тъй като те могат да осъзнаят какви са негативните ефекти от нейното използване. Главният съдия Иван Ананиев определи всички отбори като победители, защото са успели да преодолеят най-големия си страх. Казва, че страхът да говориш пред хора е най-голям, по-голям от страхът от боболечки, от дълбока вода, от високо, дори от страха от смъртта. Така че всички тези деца, ученици, младежи, които са осмелили да направят това нещо, вече са победители. Те са преодолели своите страхове. Победител в дебата стана отборът на езикова гимназия Иван Вазов, следван от клуб Гражданско образование, а трети и четвърти останаха Студентски съвет към ПУ и ПИЦ Пловдив. Титулата най-добър оратор заслужи Люба Шопова от клуб Гражданско образование. Живка Йовчева, председател на ОСНВ и ПИЦ Пловдив, в качеството си на организатор, потвърди намерението до година дебатите отново да се проведат и да се превърнат в традиция.